Историята, която ще разкажа, е за една традиция, която бе уважена от госпожите на моята дъщеря. Аз и моето семейство сме от ромски происход и както всеки етнос и ние имаме нашите традиции. На 14 януари ние празнуваме ромската нова година. В детската градина, която посещава моята дъщеря, бе направена сценка на тема Ромска нова година. Госпожите заедно с децата ни изиграха всичко, което ние правим на този ден. Те показаха как хората се преобличат в костюми на кукери, как децата сурвакат по-възрастните и те в замяна им дават пари и монети. Когато прибрах моята дъщеря от градина, тя развълнувана ми разказа какво направиха и как тя сурвака госпожите. Аз останах трогната и впечатлена от факта, че те уважиха и разказаха традициите на децата.